И днес успях да убедя Радо да направим една реакция на Aethelthroth. Aethelthroth. Или иначе по-добре познат като Преслав Иванов. Да, и всъщност ние на този канал ли ще, понеже той има два канала. Не, клипчета, на което ще правим реакция И в другия. и в другия му канал, където реално той тук се качва лайвстрим, другия Бой на канал котки, ако не сте виждали. качва някакви части от този лайвстрим. Да, так, ние всъщност и двамата го следваме от... Скоро почнахме да го гледаме. Не помня поради и заради кое видео всъщност почнахме да го гледаме, но прави някои доста добри коментари на различни събития и са, бих казал, неподправени. Такива, които не се притеснява, че снима клип, ама той е и стримър, така че най-вероятно е претръпнал вече. Но специално днешния отрязък от негов лайв ме е така тригърна, ме предизвика да снимаме тази реакция на негов отказ от стрим. Не съм много запозната с тези стримове, така че да. Негово видео ще е. Да. Тива си е 16-минутно видео, ние ще му правим реакция. На 30-минутна реакция, най-вероятно. Защото много от вас искаха да видят и нашите мнения за финансови въпроси. Бяха ни направили като коментар под едно от видеята. И да гледаме сега видеото за какво става на въпрос. Да, аз не съм го гледал. Реално тук трябва да... ми е ал натурал изцяло за мен. Да, и ще го прекъсваме. Сега ще видим, аз ще взема и почваме да слушаме. Пресли, можеш ли да разкриеш как работят кредитните карти и полезно ли е млад човек да кажем 1800 лева нето да си направи? Да бе, виж, идеята на кредитните карти е, че как работи кредитната карта. Плащаш с кредитната карта. И кредитната карта започва да трупа кредит. Тя затова е кредитна. Всичко, което... До тук да кажем, че има логика и как го обяснява. Плащаш с кредитната карта, отива за сметка на банката. И банката ти казва, много е удобно да имаш кредитна карта и да можеш винаги да слагаш неща на кредитната карта. И за тази услуга ние ще ти сложим изключително висока лихва. И като го направим... Ето тук е първото нещо, което се разминава реално с истината, защото той визира годишната лихва на кредитната карта, която наистина в повечето случаи е в размер на около 18%, което си е много. Само че това е годишна лихва, т.е. вие на вашата транзакция на нещо, което платите, няма да почне да ви се начисляват веднага тези 18%, а много по-малко или 18 делено на 12 месеца. Най-грубо, защото аз те питах дали е същото, ти каза, че е една голяма сложна формула. Принципно е сложно, защото е начислява се лихва, когато ти не си платил задължението в съответен срок. Така че тук леко хиперболизира даже доста с връзка с този голям процент, защото той се начислява само ако ти реално не си изплащаш задълженията изцяло. Направи банките това нещо и всички са такова, не искам кредитна карта. Нямам нужда да харча чужди пари, особено с висока лихва. И банките ти казват, окей, добре, имаш много висока лихва след един месец. И ти си, така работят. И тук още една грешка. Реално не е след един месец. Може да са от, например, 31 до 45 дни, като пак зависи от коя кредитна карта, коя банка и като цяло договора, но стандартно да кажем около от 31 до 45 дни може да ти е този период. Така че важно е, защото много хора се подлъгват, че е месечно и оттам вече започват да се начисляват тези лихви. Кредитните карти. Как банката се надява да работи кредитната карта? Ти с твоите 1800 лева заплата отиваш и си купуваш телевизор за 1000 лева. И си носиш телевизора вкъщи, имаш всичките си пари в сметката, не си похарчил една твоя стотинка. Прибираш се вкъщи, пускаш си телевизора, пускаш си Пресли на телевизора, отиваш, звъни ти твоя приятел, напияте се в 33, минава един месец, идва падежа на кредитната карта и ти си такова дева. Имам 1100 лева. Мога да си покрия кредитната карта. Или да покрия минималната вноска, която е примерно 5 лева поне. Окей, ще покрия. Сега ще спестя пари този месец и другия месец ще плата кредитната карта. И тук идва момента, където наистина, ако платиш, даже всъщност, чакай да покажем. Снимка, да. Имам снимка. Това е да кажем, че е някакво примерно месечно изличение. Имаме някакви транзакции тук, но абстрахираме. Само, че снимката
Да се скрием ние за малко. Не, чакай. Сега ще се вдигнем просто тук. Виж, Джиджи, вижи, какво знаеш ти? Да, нас ни в неговия случай той каза, че тук ще виждаме 1000 лева и тук ще виждаме 5 лева. Реално по-скоро така ще изглежда, отколкото както той го каза. И за различните карти минималната сума може да е процент, може да е фиксирана сума, така че много зависи от типа кредитна карта, която имате. И съответно условията към нея, но ако реално погасим в срок тази сума, няма да излезем в просрочие. Тоест няма да отидем в ЦКР, където да се вижда, че сме просрочили с хикс време и хикс сума. А ще имаме да дължим тази сума, която тук е 626 стотинки, на която вече, щом не сме я платили, ще тече лихва, която, както е тук сложен годишният лихвен процент е 18,5, което всъщност има сложна формула, по която се изчислява и има най-често в описанията на кредитната карта, която ползвате. Така че ако искате да не плащате лихва, дали такава или каквато и да е, трябва в срока, ето както е написано тук, до 30 април, да бъде платена тази сума, като аз съветвам това да се прави няколко дни по-рано, защото зависи как плащате, може да се отрази буквално на следващия ден и вие да излезете, освен да не сте платили просрочие и лихва, да, като лихвата, когато вече влезете в просрочие, вече става съвсем друга, което е важно и грешките идват точно от неплащането на дори тази малка сума от 29 лева. Така че трябва много добре, когато имате кредитна карта, да гледате до кога трябва да платите и минималната сума поне, а пък най-добре е да погасявате ето тази сума. Понеже аз съм гледала видеото, той ще засегне на темата, че може дори да печели от самата кредитна карта и наистина, ако вие всички ваши разходи, които могат да се плащат с карта, ги плащате и след това си погасявате от вашите средства, реално няма да имате никаква такса, а в зависимост от картата ще имате и натрупани точки, пари, кешбек и зависи от съответната банка и цяла институция и карта, която имате. Има различни дивиденти и дори може да изкарате пари, да сте на плюс, освен да си платите годишната такса за кредитната карта, да си имате едни пари. Вече трябва да си направите проучване, когато си търсите кредитна карта, за да са с най-добри условия и да може вместо да ви е разход, да ви е приход. Добре. Така че да се върнем отново към видеото. Към реакцията. Към реакцията. Разстихам. То трябваше да почне начало какво е кредитна карта и така че реагираме какво е кредитна карта. И в момента, в който ти взимаш това решение, банката, да речем на 10% лихва, прави 100 лева от тебе. В този момент. Обаче, ако ти вземеш решението да платиш тези 1000 лева по кредитната си карта, банката си казва: този човек има кредит към нас и го погаси своевременно. Той е потенциално добър кредитополучател. Ето тук идва леката разлика, че банката не си казва веднага това, че вие погасявайки си, веднага ставате добър кредитоискател. Предполагам, че си има примерно някакъв период, за да влезеш в системата, за да почнат да ти офертират други кредити. За да офертират дадена институция за кредит, това е свързано с вашия доход. Защото банката реално може да види вашия доход, който постъпва при нея и съответно вашите кредитни продукти, които пак имате в банката. Но тя, преди вие да искате кредит, няма как да знае вие в други институции, къде е финансови, не финансови, дали имате. Така че това, че си погасявате кредитната карта, не е задължително, че погасявате другите си кредитни карти към други банки. Примерно. Точно така, да. Или кредити, не само. Да, не е достатъчно и никоя банка на база само това, че имате кредитна карта и че я погасявате редовно, няма да ви даде кредит или друга кредитна карта, но пък ако нямате задължения, би било плюс да се изтъкнали, ето той има добра кредитна история. И то не е история. В нашия случай не сме като американците, където имаш. Да, при нас той това ще се го засегне пак, но няма такова нещо като да ви се трупа, деца вика на 18 да ти направят една кредитна карта или да си трупаш и да имаш някакви точки. Така че не е баш така. По-скоро дохода, който имате в банката. Ако получавате средства по банката, колкото повече се увеличават те, банката ще ви предлага по-големи суми. Което не мисля, че е нещо изненадващо. Вече сме по-склонни да му даваме големи кредити, защото си е върнал парите на време.
И щом си е върнал парите на време един път, сигурно ще го направи втори път. И другия месец, като си погасиш всичко по кредитната карта и като го правиш една година, банката си казва: деба, той е много добър. Дай да му дадем по-хубава кредитна карта. Да може, щом винаги ще си я плаща на време и няма да изкараме пари от лихви от него, дай да го поглезим, да го накараме да се чувства VIP, да го накараме да се чувства премиум клиент. Защото този човек, щом има пари да си плаща кредитната карта, най-вероятно има пари да си купи апартамент, да си купи... Да, пак едно, че ти няма да вече го каза това, защото те нямат видимост към всичките ти задължения. И това е във всички сайтове на банки. Е описано, че дадена кредитна карта има, нали, Gold, Premium, Platinum, зависи, нали, как се наименуват, но винаги има доход, който да се изисква. И ако ще да имате 100 кредита да си ги плащате, който няма как. Да кажем 10 кредита да си ги плащате и кредитни карти, ако дохода не ви стига, няма да ви даде банката. И да си ремонтира апартамента, да си купи кола и така нататък. Само 2% на специален договор ли си? Тази по принцип, доколкото знам, на ПОСове на Пощенска банка е 4%, на другите е 2,5%, на специален договор ли съм по принцип, да. Но тази кредитна карта си е 4%. Има една друга, World Elite, защото тази е Universe, моята. Да, тази металната Universe. Преди това имах една друга черна кредитна карта, която беше World Elite. Тя беше с 2%. До каква сума? Моята няма лимит. Абсолютно същото е с казината и хората, които играят. Агент съм в онлайн казина и мисленето ти Пресли е точно като нашето относно бонуси или лоялни клиенти към казината. Да, само че има огромна разлика между казино и банка. Защото банката, ако ползваш банката правилно, банката изкарва пари от теб. Нали, когато става въпрос за банки и за кредити, трябва да знаете, че банката изкарва пари от теб. Но... Тук само ще вметна, че ако добре планирате кредитите си, реално вие може да изкарате повече пари, отколкото банката ще изкара. Той няма как иначе да има банка, ако не изкарва пари. Нали? Тя банката си е дружество, което целта му е... То е стопанска цел. Да, трябва да прави пари. Да. Но той ще сегне случай и ще коментирам, за да не изпадам в подробности. Банката, изкарвайки пари от теб, ти предоставя всички инструменти ти да градиш богатство. Защото ако да речем, имаш 100 000 лева и си купиш нещо за 100 000 лева, ти най-вероятно за тези 100 000 лева си работил много време, спестил си ги много време и те просто изчезват. Обаче, ако дадеш, да речем, 0 от тези 100 000 лева и пак си вземеш това нещо и инвестираш тия 100 000 лева на годишна лихва от 6%, трупаща се годишна лихва от 6%, да речем в S&P-то, ако щеш в S&P-то, човек. Ти ще платиш на банката, да речем 100 000 лева на 60 вноски са при 4% лихва, чайте го сметна много набързо, при 4% лихва на годишна база 100 000 лева трябва да платиш някъде около 115 000. Да речем. Не, 100... Абе да речем 112 000. Да, мога да питам ChatGPT. 100k... Не се... Да. Реално няма да платиш толкова малко. Да, сложна е лихвата. Няма... При като теглиш кредит, проста лихва не участва. Така че реално сумата, която ще дължиш, ще бъде мултиплицирана. 4% лихва на годишна база са колко пари общо и колко вноска на 60 и 360 вноски. На 60 вноски трябва да са около 112, 111, 112. Ще имаш пари. Такива, това, за което той говори, може да е само потребителски кредит и той пак не може да е за такива месеци, така че каквото и да е искал да сметне, няма да е правилно. 160 месеца е... С до 360... Да. Сумата трябва да имаш по някакво... Повечето за потребителски кредит не дава толкова голяма сума или трябва да имаш вече доста по-голям доход, да кажем, който средностатистическия човек няма. Но месеците ги докарал. Парите веднага не да пестиш с години. Естествено, той е common sense. 60 вноски, да, 111 000 лева, ако са на 360 вноски 30 години, са 170 000 лева. Друго, което не се включва тук, е, че може да има някаква застраховка. Други такси, да. За 30 години няма как да стане, може да стане до 10, мисля, че потребителските кредити в повечето банки. Така че в този вариант тук не играе, ако говорим за потребителски кредит, тук не казва и лихвата
Но той просто е изразпределен. Да, просто образно казано, но самите, за да е по-акуратно, по-ясно, примера му не е правилен, така да го кажем. Иначе... И в един случай месечната ти вноска е 1800 лева, в другия случай месечната вноска е 470 лева. Така. Това изглежда като много офертен потребителски кредит, това изглежда като много неофертна ипотека. Нали? 4% за потребителски кредит е бомба, за ипотечен кредит е зле, за лизинг е някъде по средата. Така. Така. 100 000, 100к с 6% ROI на годишна база за 5 и 30 години. Сега ще се стреснете, сега ще ви стане зле. Никога няма да купите нищо повече кеш. Влог, не кредит. Никога повече няма да си купите нищо кеш. Чел съм нагледно, не съм виждал как става. Бах ти обира. Да си купиш нещо за 100 000 лева кеш ли, да. Обаче банките не искат да ви дават кредити, ако не ви познават. То тук затова има с Роя, дето каза, да. Че първите 100 000 си изкарват най-трудно на практика. Първият милион си изкарва едва ли не по-лесно, след като имаш първите 100 000. Да, защото са лавинообразно. Да, защото в един момент реално самата лихва е колкото ти вкарваш вноска. Си на практика вкарваш 2 вноски. Което, да, лавинообразно ти прави все повече и повече. Да, след една определена сума става по-лесно. Това е като с абонатите в YouTube. След един момент почват да ескалират. И да видим тук какво ще каже. Банката трябва да ви познава, да знае дали ще връщате парите, за да ви дава пари. А инфлация от 12% на година? Брат, ако държавата, в която живееш, има инфлация от 12% на година за 30 години, по-добре викай Хавиер Милей веднага. Или е бомба кредит, едно от двете. Да, Ансаринг е прав. При кредит, при висока инфлация кредитите са великанско нещо. Ама като паркирам гегата пред банката ще си помислят не. Реално, защото се обесценява, тъй като той не каза. Реално. Ако лихвата ти е по-малка от инфлацията, си на плюс. Да. Не се интересуват от това как изглеждаш. Интересуват се от това как харчеш банките. Че банките, нали, правят проучване преди да те одобрят за кредит. Естествено. Ама проучването, което го правят, на база на какво го правят? Колко пари изкарваш и кредитната ти история. Кредитният ти рейтинг. Може ли да обясниш какво сме? Тук не е точно рейтинг. Не, рейтинг е на база ЦКР. Ако ЦКР ти е чисто и нямаш твърде много кредити, защото ако имаш много кредити, нищо че си ги плащаш, нямаш просрочие, също не води... Това те вкарва в по-рискова група. Вкарвате, да, защото реално ти все едно казваш, че нямаш финансова грамотност, нищо, че примерно, защото има много примери, в които хора с заплати, говорим над 10, 15, 20 хиляди, които имат адски много кредити. Да, те имат пари, обаче в края на месеца не остават с пари. И това говори за ниска и финансова грамотност и самоконтрол. Защото на практика едва ли не ти теглиш кредит, за да покриеш другите кредити. Да, особено ако има и бързи кредити... Става пак една лавина, само че в негативен вид. Да, ако искате да имате висока кредитна оценка, просто нямайте бързи кредити. Първо, защото те много бавно се отразяват и второ, защото те така са направени, че вие да не ги плащате. Лихвите там са, ако 18% за кредитна карта ви е много на годишна база, там може да се случи да е 18% на месечна. Така че, да, бързи кредити не и кредитна карта само ако имате самоконтрола и да знаете, че като се вземете трябва да следите много изкъсо, кога трябва да плащате, за да не изпадате в просрочие, защото ако изпаднете в просрочие, вече това влошава вашето финансово състояние за близките няколко години, докато не се изчисти това ЦКР. Е много тъпо да ви задават въпроси. Тук 1 лев си просрочил, нали? Пак се гледа, нищо, че 1 лев просрочие. Сметна и какво е влог. Инвестиция. Инвестиция. Влог буквално инвестиция. Хавиер Милей с специална карта, която може да бъде призована само след 15 поредни. Хавиер Милей е специална карта, която може да бъде призована само след 15 поредни години с над 10% инфлация. Пресли, кое мислиш, че е по-добро да имаш пари в банка или да имаш злато, което да е в твое притежание и да не се намира в банка? Да имаш злато в сейф в банка.
Доколкото знам, по-заможните интелигентни хора си взимат нещата на лизинг и сплащане, защото е по-добре да купиш която струва 100к на лизинг, да вкараш, да кажем, 20к първоначална вноска, другите ги инвестираш в нещо, което ти изкарва пари, колкото да ги затвориш тези пари. Естествено. Не е добър пример с кола. Ако нямаш парите за кола, не е хубаво да си взимаш цяло кола. Кола на лизинг, само ако ще правиш пари с нея. Кола на лизинг, да, ако ще правиш пари и ако имаш фирма, към която да е, за да реално лизинга да ти е като разход на фирмата и тогава има смисъл. Но за физическо лице кола на лизинг е твърдо не. На практика обаче тук по-скъпо, чисто като... Излиза по-скъпо, зависи как точно се какъв точно тип е лизинга, но оскъпява се излишно. По-добре за кола, ако потребителски кредит. Потребителски, в най-добрия случай да имате парите кеш, дори да я вземете с кредит. И то само ако те пари няма да се дадат, тия кеш, да се дадат отстрани, а да ги вложите и съответно те да ви изкарват някакви пари, за да има смисъл да вземете този лизинг. В случая. Специално за лизингите ги препоръчвам на фирми, на физически лица, при много специфични обстоятелства. Вече трябва да започнем да говорим за opportunity cost на парите, което ако не го знаете, ще ви е трудно да го. Какво смяташ за стоковия кредит, да кажем за мебели, да си купуваш мебели за 5к, но изкарваш 2к, какъв тип решение го смяташ по-добре да платиш тези 5к целия период, малко по-малко 12 месеца ти кредита, 6 месеца, кое е по-доброто финансово решение? Много зависи каква е текущата ти финансова ситуация. Значи аз съм на принципа, сами предстои да правя ремонта тук. Ремонта тук много се чудих дали. Само ще се включа сега, че не зависи наистина много от самата ситуация и не само финансовата на човека, и финансовата в момента и инфлацията. Ти имаше пресен пример за позната, която изчакваше да събере пари за кухня, обаче докато се чакаше да събере пари за кухня, тя всеки месец се вдигаше, защото в този момент материалите много скачаха и съответно ще да бъде много по-изгодно за нея финансово да е на лизинг, защото често тези лизинги уж се водят без оскъпяване и те в най-голямата част наистина не се оскъпяват, но пак трябва да се погледне договора. Да съответно, ако имате такава динамична среда, е по-добре да си вземете в случая, примерно, мебели за 5000, защото докато ги изплатите, те ще станали примерно 5500, вие ще си спестили 500 лева, дори да има някаква лихва, зависимост каква е, пак може да излезе, че сте били на плюс. Да, отделно в този пример тя имаше и уредите, които просто стояха и чакаха, като бяха за вграждане. Да. Дали да го направя на кредит или да го направя не на кредит. В крайна сметка реших да го направя не на кредит. И сега като смятам колко ще струва този ремонт, много силно все по-силно дебатирам. Ама реално, ако имате парите, по-добре да ги на момента. За този тип услуги. За техника, някои спадат цените, но има в случаи, в които и се дигат, така че пак трябва да се огледа, как се движи пазара в случая. Дебатирам дали да не го направя на кредит. Ама мисля го по такеш. Макар че определено фигурира в тия стойности, дето са нещата, които бих взел на кредит. Правилото, където ако имаш 100к в кеш, да караш кола, която струва 10% от тези 100к кеш. Правилото, където ако имаш 100к... Не, правилото за колите е друго, което аз следвам. Добри съвети даваш, обаче Мисля, че трябваше да бъде 3 пъти работната си заплата. Тоест, ако взимаш 1000 лева, да караш кола за 3. Нещо такова беше, не знам, съотношение спрямо работа. Аз мислех да я покажа в края, но ето тази книга я препоръчвам специално за финансовата ситуация в България на много прост език, макар и с напредването на книгата той ще се надгражда, но тук имате финансови съвети от българин, които ние до някаква степен спазваме. Мисля съвсем скоро да направя препоръчна книгата и да ви кажа какво не спазваме, но там има формула за купуване на автомобил и за жилище. И за спестяване, и за какво ли още не. Така че я препоръчвам. Наблюденията ми са масово младежи теглят кредити навсякъде, където могат и познай къде отиват, взимат си едно телефонче, право в кафето да си пробват късмета, после реват. Не, това дори не го коментираме. Хазарт на този стрим не се играе. Кредит вземи го да го употребиш за нещо смислено. Ако вземеш кредит, за да си харчиш, си най-големият дебилтак.
Купих си апартамента през 2013 с ипотека на ниски цени на квадрат. Ако бях чакал да събера парите, ще стане 22, когато цената на квадрат щеше да е тройна спрямо 2013. Така че за мен ипотеката свърши прекрасна работа. Няма как да съм по-доволен, върнах я за 9 години и даже ме похвалиха в банката, че съм... Това принципно е точно за имотите, ако са в такова нестабилно положение, както е при нас, които постоянно да се дигат. В случая постоянно се качват, да. Първа възможност купуваш и спираш да гледаш. Да, ние за това ще направим видео, но ние изплатихме нашия апартамент за по-малко от 9 години, като го взехме 21. Си изиграл картите много умно. А защо се върнал за 9 години, а не за 30? 2013, 5 години след 2008, ти си пазарувал на 600-700 евро на квадрат. Брат, тебе вноската ти би била нещо от сорта на 100 лева. 100, 200, 250 лева, нещо такова. Преди 2 години и половина. Да. В случая по-добре да го изплатиш. По-добре го чистиш по-рано. Да не разчиташ, че... Много несигурни неща могат да се случат за 30 години. Това е такъв голям хоризонт. Да, плащаш повече. Колкото по-бързо го изплатиш, толкова по-добре. По принцип, първоначално трябва да си прецениш. Има случаи, в които за 30 можеш да го вземеш. Цел вноската да ти е малка, но тук идеята ти е максимално да спестяваш и да чистиш. И пак, ако имате възможност да не е 30, примерно да е 20 или 15. По-добре, тъй като самите лихви пак са по-малко. По-малко плащате, да. Вие може да си поиграете в някои калкулатори да видите колко драстична е разликата в сумата, която плащате накрая. Ако е за 15, за 30, 25, така че съветвам ви да разгледате. Ще ви стане интересно както беше с неговата калкулация. Си взех втори имот от Аспарухово за 85 000 евра, 400-115 квадрат, 750 лева на месец плащам, наемодателя плаща по 900. Естествено, това е бахти актива. Наемодателят изплаща апартамента, който след това ти можеш да продадеш. Осъзнаваш ли го? И го изплаща по-бързо от тебе. Много е добро това. Много е добро. И това е... Тук е най-добрият вариант, в който обаче използваш парите, които наемателят ти дава и ти допълнително вкарваш, за да можеш реално още по-бързо и така ти ще печелиш освен от наемите, които ще изплащат, ти спестяваш лихви. Така че супер далавера, ако намериш кой да ти го наеме, ако не ти го стъпва. Тук вече имаш рискове, защото да, имаш... Тук също е засегнат този вариант за даването под наем и нещата, които хората забравят да си калкулират преди да закупят жилище, което си има разходи, не е само това да получаваш тия 900 лева. Имаш една боя, едни мебели. Тя вноска някакъв всичко... проблем може да стане, наводнение. Да, застраховки и прочее и прочее. Данъци, които много хора забравят да включат и да платят. Идеята на инвестицията в дълг. Когато имаш един имот, който примерно вноската му е по-ниска от наема, защото е минало някакво време и наемите са се качили, батенц, това е много добро. И след това той ти го е изплатил и ти го продаваш и разкешваш чиста пара. Би ли споделил в какво би инвестирал за 6% годишна лихва, различен от апартамент, акции, злато и крипто? Брат, като изключим недвижими имоти, акции, злато и крипто, остават само бизнес, проститутки и бизнес с проститутки. Така че не знам. Само, че горе-долу всичко се изчерпва с тези 4 неща. Да, ако не е бизнес. То няма къде друго. Освен в акции, имоти. Злато. Толкова. Сигурно ще има още нещо. Още като инвестиция. Това са най-основните, които горе-долу може да си гарантираш някакви добри проценти. То няма какво друго, да. И които не са мега рискови. Всичко има риск. Щом има висок... Значи колкото по-висока е дивидента, лихвата, която ви носи, това означава, че риска се увеличава пропорционално, за да някой да ви даде така, за това, че ви сте му дали 1000 лева да ви даде още 10, нали? Риска си е съпоставим и ако видите някъде, дали ще е в фондове или където риска не съответства на цената, значи тук нещо не е добре и по-добре да не си пъхате парите там. Мисля, че ако избереш бизнес с проститутки, ще имаш повече от 6% възвръщаемост. Добре, значи взимам кредитна карта, ама не харча повече от парите, които имам, примерно 1850 лева, 750 лева наем и останалото, което ми е за храна, го плащам с кредитната карта, след това покривам с кеша. Точно така. Аз така си ползвам кредитната карта. Вече 6 години не съм платил една стотинка лихва. И другото нещо. Мале, вече не ми се занимава да го правя, обаче какво правих в началото? Имам овердрафт. Вкарвах всичко на едно място, всичко.
всичките ми разходи, значи всичките ми приходи на конкретно място, всичките ми разходи на кредитната карта, идват ми парите, топ-офват ми, изкарват ми баланса на плюс, с кешбека покрием кредитната карта, след което съм на минус на кешбека, на минус на кредитната карта, влизат ми парите, ресетват ми безлихвени. Тук малко сложно го обяснява, защото кешбека никога не е достатъчно да ти покрие кредитната карта, ако ти харчи всичко. Ето, че е голям долар. Защото че има лихва, да. Но реално е възможно да ползва двете, ама пак, по-скоро по-добре да играеш две кредитни карти, отколкото с овърдрафтите. Там какво излиза. Не мога да му хванеш с пътиите. Трябва наистина много да следиш, да гледаш, да не се увъртиш и да не се прецакаш. То един път се опариш, ще спреш, но аз бих избрала кредитна карта. Аз съм ниско рисков играч. Нито едно. Аз съм това в нас, дето бия отпор. Таймер на... Да. Не, има смисъл от кредитната карта, когато ще ти носи дивиденд. Ако ще харчиш, ако примерно ти имаш 1000 лева и карта ти е за 1000 лева и ти я издумкваш тия 1000 лева и още 1000 лева, не ти трябва кредитна карта, не си озрял. Ако получаваш 2000 лева, кредитната карта е 1000 лева и в края на месеца ти остават 1000 лева за тебе. Най-общо казвам. Кешбека, покривам с кешбека кредитната карта и имах в обращение едни 10 000 лева, които нямах, на които не плащах лихва. Не знам колко от вас ме разбраха, но... За да има такава сума, трябва да има значителен доход. Защото овърдрафта може да ти е, ако не се лъжа, колкото една заплата и нещо. Okay. Да, мисля, че заплата и половина. Зависите. Не съм прогледала скоро овърдрафт, така че ще ви подведа. Но за кредитните карти, те са процент от дохода, така че... Бая пари има. Върти пари, човек? Върти, да, но за да въртиш такива пари, ти трябва да имаш такива пари. Реално трябва да изкарва поне 10, за да може да си го позволи. Даже, айде да кажем 10. Топов с кешбека кредитната карта имах буквално 10 000 лева в обращение, които нямах. Беше много добро. Още мога да го правя, не ми се занимава. Това е добра схема, полезна. Много добра схема, обаче до момента, в който ти те пари не ги навъртиш в нещо, примерно дали да... Айде, няма да залагаш, но примерно някоя борса за акции, облигации, криптовалути, докато инвестираш някъде и докато не мога да ги получиш. Окей, да правиш по този начин, ако знаеш, че има къде да ги вложиш, обаче ти трябва да ги имаш тия 10 000 отделно. Ако да имаш още веднъж да погасяваш. Да, което пак отиваш. Когато инвестираш, трябва да инвестираш с пари, които можеш да закупиш, защото то е за това, защото хората ги губят и по този начин много хора даже са заминали личното, просто са издумкали всичко. Да. Колко от Wall Street скачали и прочие, така че внимавайте с схемите, защото накрая те ви правят схема. Много е практична. То дори не е схема, аз без да искам го намерих. Прочетох си условията на кешбека на кредитната карта и бях такова, т.е. ако всеки месец. Ето затова трябва да си четете условията, защото ще намерите нещо, което да ви е полезно. Ми преди, че това може да е нещо преди години. Тогава да се изменили условията с кешбека, което вече не са толкова примамливи за потребителя. Да са зарибили масовката. Имаше една банка, която имаше много хубави условия за кешбек, вече я няма, така че да. Трябва да си четете условията и за кредитни карти. Не съм разглеждала на много банки, да ти си призная, но последно не беше толкова изгодно, докато в Щатите може да си сложиш абсолютно всичко на кредитната карта и реално да си свържеш заплатата да ти влиза там и тя автоматично погасява. И ти така си трупаш точки, там мили, кредити. Там вече е съвсем друго. Там, ако нямаш добра кредитна история, нали, ако не погасяваш редовно и си дигаш там този кредитен рейтинг, да, може да взимаш неизгодни лихви, неизгодни заеми. Ти на практика си половин човек там. Даже съм чувала, че има хора, които раждане с дете, откривам се кредитна карта. Да, което там е възможно, доколкото разбирам, докато при нас не е възможно да се случи. И още от някаква пелена, че му дигат кредитния рейтинг. Ползват кредитната карта, което е топ. Но това не става за при нас. При нас няма такъв кредитен рейтинг. Топ-офвам баланса да излезе на плюс, това ми рестартира кешбека, защото съм изплатил миналия и почва нов. И с кешбека, който ми е в сметката, мога да си покрия.
И ще говоря за много специфична карта, която не знам коя е, може би трябва да получа. Защото не сте, нали, за повечето си е фиксиран на годишна база. И примерно са минимум 300-400 лева и не можеш. Или са свързани с лимита, така че да. Кредитната карта има 10к лимит, кешбека ми има 10к лимит, това са 10к лева, върху които не плащам лихва, които мога да ползвам безкрайно. И го правих, една година го правих, след това ми писна. Кешбека е много важен чат. Имаш ли други приходи освен стримването? Не, брат, кошар съм. Какъв съвет би дал на човек да разбира по-добре как работят парите и да се обогатява съзнание? Не бих дал съвет. Това типа съвети, които не давам. Мога да ви споделям моя опит, но не бих давал съвети. Пресли, наследих имот в Красна поляна до табуто. Според теб заслужава ли си да му правя ремонт или да го оставя само на стени? Да го продам така. Адаптор, колко апартамента и къщи имаш на твое име? Само този имам за сега, но той е двустаен, аз искам минимум 300. Ако го продадеш си пълен тапак. Пълен тапак. Моето правило. И това е финансов съвет. Активи се разкешват само на умиране. Активи не се разкешват. Купуваш 300 с ипотека и оставаш това да я плаща. Естествено, това е най-елементарното. Дори по-добре от това да го продадеш и да го ипотекираш. А също и квартала не ми харесва. Брат, продай го. Махай го. После като останеш без дом. Но ще го продавам по-време да направи някакъв лек ремонт с мебели Виденов и най-ефтината боя. Не, без Виденов. Те смъкват цената на имота, Икеа, айде. Не, боя просто. Една боя минимум, боя така да свежда, и баня. Да изглежда новичък и банята продава, да. Но банята си е... Реално, може би за тия 10 000, които ще належеш в баня или 15 000, ще го дигнеш двойно. В смисъл двойно, за което си вкарал. Да. Но... Защото никой не иска да прави ремонт на баня. Никой, но ако има мебели, те трябва да не си личи, че са видими, да са по-така. Мисля, отразява се... Чисто човек като погледне обявата, но да, принципно, като хора, които са търсили апартаменти, къщи, какво ли не, предпочитаме такива деца боядисани поне. Поне да е свежа боята, да. Да, така че... Не, че нещо не гледа. Си спомни какво съм ти казал. Активи се разкешват само на умирачка. Според теб добра идея ли е да се тегли ипотечен кредит за голяма къща, която после се дава под наем като къща за гости? Цената на къщата е почти като на апартамент. Абсолютно. Това е. Това си е бизнес, принципно, но това си е риск. Рисково е дали ще ти е достатъчно атрактивна къща, ако струва колкото апартамент, зависи какви апартаменти визираш, защото има апартаменти все още, за и за. И дали ще има кой ти даде тия пари, къде се намира, какво и що. Да, ти колко ще искаш, реално колко... Така вече идва, то си ваш бизнес. Дали само уикенда ще е заета, дали ще е цяла седмица, ще успеш да трябва да се изчисли колко дни трябва минимум и съответно ти трябва да имаш възможността, ако никой не дойде, ти да внесеш тази сума. Така че това звучи много лесно. Да купим един апартамент, да го даваме под наем, но не е толкова просто. Не е толкова просто. Идват някакви, да знам, студенти на 8 декември и ти изпраскват цялата къща и ти после трябва да правиш ремонти. Като ремонтите може да стигнат до 1000 след това. И да не мога да я пуснеш веднага. Да имаш запазени резервации. Да. Хем имаш ремонти, хем не я даваш под наем. Да. Хем си върви лихвата. Да. Така се е минус. Да, и трябва да ти е достатъчно вървежна, в смисъл да изглежда атрактивно, да е на хубаво място. Сложно. Мисля, не е просто така да... Готино е като идея, но докато не почнеш. Но аз съм да се почва. В най-лошия случай ще я продадеш вероятно на по-висока цена. На по-висока цена, да. Но да не забравяме, че като я продаваш до 3 години, все още има данък печалба, да. Така че и това трябва да се вземе в предвид, ако я продадеш повече. Ако я продадеш същата цена, доколкото разбрах, няма драма. Много смислено, защото то е същото. Купуваш имот, нали така? И този имот не го изплащаш ти, а го изплаща бизнесът. Без значение дали този бизнес е да го даваш под наем или да го даваш за нощувки, къща за гости, сета. Той имот, да речем, къщата ти струва 3000 лева на месец. Да речем, къщата е нещо от порядъка на 750 хиляди лева, 3000 лева на месец. Нали така? Ако я даваш за 300 лева нощувката, трябва 10 месеца да се избие. Ако я даваш под наем, едва ли ще можеш да я даваш за толкова много под наем. Както и да е. Идеята е, бизнесът ти изплаща имота, изплащаш имота и можеш да го продадеш. Или да го оставиш да ти работи на печалба. Забравих да спомена нещо много важно. Апартамента, който наследих, е и мой, но и на сестра ми.
Тогава ти не притежаваш имот. Притежаваш обикновено една втора идеални части от имот. Той не е твой. Ако не можеш да си позволиш нещо, не ти трябва примерно мебели, какво друго, би било правилното решение да спестиш или на кредит, ако имаш парите 5к плюс на месец, очевидно взимаш за 12 месеца и правиш предсрочно погасяване 6 или 3 месец. Нали знаете, че кредитите, ако се погасят прекалено предсрочно, се дължи неустойка за това, защото банката не е изкарала достатъчно пари от вас като клиент за този кредит. Банката си прави сметка. Да, реално това е вярно. Да. Поне за ипотечния първата година. За физически лица няма за предсрочно погасяване на потребителски кредити. Но те и потребителски може да е от... До 10 години. До 10 години. Стандартно да им може да има някакви... Със сигурност има изключения за специални клиенти. Но... Да, и различни банки, но говорим за стандартните неща, които ги правят банките, които са на пазара от много време. Да. Метки. Че тя ще изкара от вас толкова пари и не ви остава да я прецакате. Без нея нищо не можеш да правиш с апартамента, ако не искаш да е само твое жилище, да не плащаш на сестра ти нейния дял. Неустойката е само първата година и... Ами реално всъщност може да изиска или тя не му го плати. Само, че тук вече отиваш отиват на съд. Но... Не, имам предвид, че ти даваш нейния дял, но тя продава на практика. Не бе, ти може заедно да го продадете, може ти да искаш да го откупиш от нея. Но тук ти го откупуваш на каквото тя ти предложи. Какво някаква оценка има там, нали, да кажем, но все пак си е пазарна цена. Може и да го пишат дарения с пациенти, но това вече си вътрешно семейни истории. Да. Хората се карали за по-малки браки, дето не са нали в Красна поляна. Да. Около 1%. В промилите, по-често е в промилите и да, обикновено е в първата година. Да, но обикновено е под 5 промила неустойката, ако е под една година. Да, малка е неустойката, но са 5 промила, половин процент на 100 000 е 500 лева. Точно така. На 400 000 е 2000 лева неустойка. Смисъл, неустойка си, молете се. Но и двамата сме решили, че не искаме да живеем там и искаме да го продадем. Въпросът е ремонт или директна продажба. Брат, сметни, ремонта ще ти струва хикс пари и хикс време. Ще направи апартамента хикс по-привлекателен. Ако не го ремонтираш, няма да ти струва това хикс пари и хикс време и ще го направи хикс по-непривлекателен. Сега аз не знам какви са цените на имотите. Пресли, как да вдигна наема на наемателките? Топ са ми от 3 години и ми е жал за тях, ама им взимам скандално малко като за София. Значи така като кажа скандално малко, за него може и 1000 лева скандално малко, пък за тя може и да им дере кожите, така че това е много относително. Да, просто на гледна точка. Да. Иначе как? На практика тук идва малко кръвосърдечие. Изтича им договора, 2-3 месеца преди това им казва ако ще преподписвате с мене, найма става хикс. Да. Ако не, имате, изтича договора и... трябва да си пресметнеш дали те го поддържат в достатъчно добро състояние, където тези пари, които те не ти дават кеш. Ти ги пестиш от ремонти. Ремонти, да. Защото и това трябва да се сложи в предвид, а не да им дигнеш примерно с 200 лева наема, те да си тръгнат, ти да не можеш да си намериш наематели, или да се бави, или да... Половин година да няма никой, или да дойдат някой, дето после ще трябва да правиш с 4 месеца още по-голям ремонт. По-скоро да дигне и трябва да си прецениш кое ти дали ти е 100 лева отгоре, примерно. Да, заради това ще ми се да имаме нещо под наем, но това ме спира заради това, че хората не пазят, особено като са на чуждо място, единиците, дето си поддържат и пазят. Дигаш телефона и им казваш: момичета, здравейте. Нова година, нов наем. Прекрасни сте. Вие сте ми любимите наемателки. Но текущия наем, който плащате, не отговаря на това, което такъв имот на тази локация изисква. Бих искал да вдигна наема с толкова. Те най-вероятно ще се съгласят и ти ще им благодариш за това. Ако ти откажат, преговаряй с тях. Като преговорите не са добре, ще го вдигна на половина, колкото исках в началото. Преговорите са окей. В такъв случай вдигаме го толкова и всяка година от тук нататък го вдигаме с още толкова. Съгласни ли сте? Да, това е финал. Окей подход в общи линии. Окей подход е, да. Винаги имаш риска, дигайки найема, да си загубиш. Да загубиш наемателите, да. Няма лесен начин да му кажеш на човека, че ще му дигнеш найма с 100-200 лева, в зависимост там колкото се струва, че е разликата. Да. Защото да,
За тебе 200 лева ти струват нищо. И, какво? Да. Но пък за наемателя може да е храната му за месеца. Това, което се наблюдава сега на пазара е, че цените растат, съответно хората заради това, че цените на ипотеките, има предвид на жилищата като цяло растат, искат да вдигат и наемите, обаче в същото време хората не работят за чак такива пари, а една голяма част от тях плащат 50% от заплатата си за наем, което е много лошо. Да, не трябва да ви е толкова голямо. Но е трудно да се избегне в София. Все все по-трудно и хората дори да излезат в крайен квартал, защото... Цените не са толкова далечни вече спрямо... Не, вече няма значение крайен квартал или център. Намирала съм идентични жилища в центъра и в крайен квартал. И цените не са с 50 хиляди разлика, а са примерно с 5, което е нищо. И така, аз мисля да приключваме това видео. Да, приключваме го. Това беше идеята да вкараме малко финансовите теми. Ако ви е интересно да реагираме на видеа, в които други хора говорят за финансови теми, в случая както беше за кредитни карти, или да ви говорим за тази книга, която аз силно препоръчвам. Имаме видео, така че може да го видите някакъв канал ни. Се опитваме да сложим линк, но ако забравим просто в търсачката. Умни пари. Ние сме. Забравихме да кажем откъде имаме правото да коментираме финансови теми. Че аз съм завършила финанси, банков мениджмънт и работила в финансова институция. Така че... Не е малко. Не е малко. Ако имате въпроси, ще ми е интересно. Ние ще тагнем и... Преслав, да, Преси. Ще го тагнем. Ето сега, даже ще му покажем отново профила. Ето го. Там основния канал. Ще тагнем и двата канала, ще тагнем и видеото за умни пари, ще го отбележим. Така че да. Това е абонирайте за канала ни, стигнете към банката да ви известява кога след 3 години ще качим следващото ни финансово видео. Интересно ли ви е да направим видео за това как изплатихме апартамента си за под 9 години? Така че да, или други финансови въпроси и чао, защото на нас не се спи.